Освен видимото смъкване на килограми и обиколки, в тялото ми се промени страшно много кожата ми. Общо взето кожата на лицето ми страшно много се изчисти и кожата на бедрата, примерно целулита, започна да изчезва. Пътят с Мадълбал беше вълнуващ. 10 дни от програмата изминаха. Сега предстоят още 10 дни захранване. Как ще протече то и какво ще правя по време на него? Останете с мен, за да разберете. Очевидно тук става въпрос не само за отслабване. Тя някак прочисти тялото си и това се видя много ясно на кожата й и на лицето й. Преди режима усещах как цялото ми тяло е задръстено. Всъщност кожата на лицето ми страшно много го показваше. Усещах как ям храна и тя не излиза. Тя потъва част от нея. Просто си усещах как организъм ми не работи както би трябвало да работи. А в момента виждам съвсем различна реакция в него. Имам много въпроси и затова се запознах с Минка Делева, дама, която е правила програмата Мадълбал безброй пъти. Искам да обменим опит и да задам конкретните си въпроси. Колко пъти си карала програмата с Мадълбал? Много. От началото почти всеки месец я правих. После имах така пауза за лятото и сега пак я правя всеки месец. А от колко време? 2 години може би. И какви резултати имаш? Чувствам се прекрасно, иначе като килограми няма много за смъкване и не смъквам много. Обаче се чувствам пълна с енергия. Просто невероятно усещане. След като си правила толкова много пъти програмата, със сигурност си имала някакви моменти, в които си била много гладна. Какво правиш с тях? Първите 2 дена. Просто страшен глад имах първия ден и страшно главоболи. Обаче главоболието разбрах, че ми идва от това, че не пия вода. А глада го отолявах, като си правих допълнителна доза коктейл или си взимах така, сръбвах една глътка от сиропа, без да го разреждам. Да, и аз го правях. Не съм виждала сестра ми от 3 месеца. Промяната е наистина драстична. Цялото излъчване, лице и тяло се промени. Това е момичето, което аз помня, моята сестра, която помня от преди 7-8 години. Като че ли преминаването през програмата се оказва по-лесната част, по-трудната е какво правиш след нея. Захранването. Захранването и след захранването. Да. Когато вече трябва да поемеш нещата в свой контрол. Какво трябва да правиш тогава, за да не се получи йо-йо ефект? Всичко се включва постепенно. Значи аз лично първите 2 дена пия плодови сокове. Сутрин, обед, вечер, помежду храненията, следобедна и предиобедна. Третия ден включвам зеленчуков сок, почвам постепенно салати зеленчукови, може и плодови, после ориз, варени картофи, сирене, млечни. Неизменна част от захранването са пресните сокове. Те започват още от първия ден и ги пиете по време на цялото захранване, а е хубаво и след това. В случая ще направим фреш от моркови и ябълка. Приготвила съм 2 ястия, които са също част от захранването и много важни компоненти от него. От края на ден първи включваме зеленчукова супа, която приготвяме по следния начин. Взимаме сезамни зеленчуци, сваряваме ги без сол, без мазнина, без нищо. От ден втори може да консумираме вече и кафяв ориз с зеленчуци. Кафяви ориз отново го варим без мазнина, без сол. И зеленчуците също ги сваряваме на пара или във вода, както предпочитате. И внимавайте с количествата, защото стомаха ви е вече много свит и много лесно се напълва. Сега ще ви приготвя една салата, която е хубаво да включим след втория ден от захранването. Продуктите, които използваме, са салата айсберг. На мен лично ми е много любима айсберг салатата. Чери домати и краставички. И предварително съм си приготвила един дресинг с лимон и зехтин. След края на захранването можем да си сложим и пилешко месо в салатата и направо да ни замести така едно хранене.
Сега ще ви покажа една рецепта с риба. И така имаме нужда от едно филе сьомга, което съм взела и съм измила. Рецептата, която ще ви покажа, е много лесна и проста, защото общо взето съм привърженик на по-простичките неща. Така, слагаме малко сол, малко черен пипер. Лично аз мазнина не бих слагала, защото като цяло сьомгата е доста мазна риба. И аз, според мен, няма нужда от мазнина. Слагаме и лимонче. Изтискваме малко лимон върху рибата. И нареждаме парченцата отгоре върху нея. Загряваме фурунта на 200 градуса и слагаме рибата в нея. Печеме около 20 минути. Тази програма промени самочувствието й. Тя искаше да отслабне и това определено и се отрази не само външно-физически, а и тя е много в момента радостна и много по-щастлива. Какви са твоите принципи за здравословен живот? И изобщо начин на хранене, спорт? Примерно след програмата не изключвам съвсем мадъл бал сироп. В смисъл, правя си коктейл за закуска, закусвам с него или за вечеря. Един път седмицата задължително, събота или неделя, се избирам само на сироп. В смисъл, за мен не е само тия 10 дена. Имам намерение веднъж седмично да правя ден изцяло на мадъл бал и вечерите да замествам вечерните хранения, защото всъщност аз до манекенските си размери продължавам да имам още 12 кг, които възнамерявам да отслабна. Това беше моето пътешествие с мадъл бал. А какво ще бъде твоето?